Сега към друго знаково дело. Отложиха заседанието на Върховния касационен съд по делото за смъртта на Милен Цветков. В деня, в който Кристиян Николов, който е единственият подсъдим за катастрофата, вчера е подал молба да не се яви в съда. А причината е, че се е разболял от COVID-19 и е поставен под карантина. Днес, когато се навършват 3 години от смъртта на журналиста, съдът трябваше да потвърди или да измени наказанията лишаване от свобода за срок от 9 години и лишаване от право да управлява моторно превозно средство за срок от 10 години. До сега магистратите не намериха доказателства Кристиян Николов да е действал умишлено, като е седнал зад волана другиран. След час ще има бдение на мястото на катастрофата, където близки, приятели и колеги ще почетат паметта на Милен Цветков. Очевидно е болен. Мисля, че представихме сертификат за това нещо, макар прокуратурата не го приема. Ние твърдим заедно с държавното обвинение, че престъплението е извършено при условията на евентуален умисъл. Затова желаем Върховният касационен съд да отмени решението на апелативния, да го върне с задължително указание за разглеждане от друг състав на въззивния съд.